Небесните войни на Тангра. Незнайни времена, незнайна воля открехнала небесните порти и ройнали си от тях падащи звезди, огнени конници. Дълъг бил пътя им към хората. Та никой не спомня вече кой вдълбал на щитовете им свещения знак на Тангра. Неподвластен на тълмачите, единствен и безпределен като вселената бил той, и такъв си е до днес. И в името му се вие вечния път Тао, заслан от гадателски кости и кораби по брега на Хуанхэ, от времената на династията Шан Ин, през страстния порив на мъжкото и женското естество Ан, до звездната енергия на светлия Ра. Тао Ан Гра. И в летобройната система на древните се помещавал той на седмо място и именувал се кратко и ясно Гън Седмия. И знак бил той на живота и вечността. Като име за себе си го взели не само императори, но и народи. Гун, като морски вълни, се разплискали навред по света. С името Гун Ну, велики канове починили и воински страсти, и лукава дипломация, и дива необузданост, и съзиждали човешка чест и безсмъртие вовек. И за прародственик свой и звезден дом те сочили еднорога, що някои смятали за дух, а други хуртували за явни срещи с него. И броди той безпътно и днес помежду горната и долната земя, сторвайки се ту на бял козирог, ту на безплътен сън. И войните небесни на Тангра помазани бяха с името Благо родени, та всеки землянин, пък бил той нищ или велможа, се трудеше за то извание. И като въздигнаха своето светилище в земята Мадара, Блага рияните приковаха с неподвижния кръст на съзвездието бончука си през гордия лъв към свещената земна твърд. Тичаше подир всеки небесен воин, черно куче от непозната вълча раса, и в жилите му пъплеха гадателски предначертания и прокоби, и в камък се преобрази великия конник, що бе шетал през Аракхива и Скития до царството Даван и обратно, и повели велегласно на Всуе: Благо родена да бъде тази земя, Блага Ария и чедата й, казах.